Здравейте, приятели! Тази сутрин ще ви предложа една неделна закуска, вариант за неделна закуска. В случая използваме най-обикновен тиган с незалепващо покритие. Използваме така наречените супер софт оригинал рапове. Това са обикновени питки за рапове. В случая може да се вземат от всякъде. Те са почти готови за употреба. Какво ще направим? Слагаме рапа в тиганчето. Не е много силен огън, умерен. След като се позагрее малко долната част, го връщаме. Вземаме краве масълце и намазваме. Това спомага за обогатяване на вкуса, за мекота. След като го намажем, обръщаме го обратно. Ако огън е случайно малко по-силен, го намаляме. Намазваме също отново тази част. Върнатата да стане равномерно и от двете страни. В случая използваме едно яйце, което е основата на всичко. Ще внимавате да не се опарите. Понеже така пари. Работим с огън. След като щупим яйцето, го разбъркваме, разджуркваме, който както желая. Който както му е удобно така да го направи. Идеята е да се размеси белтъка с жълтъка. Все пак, защото то може да се стече малко по-различно в различните страни. След което е така горе-долу, като е равномерно, то се започва да се запича. Вземаме малко кашкавал. В случая това е смесен кашкавал. Може да е шумка, може да е парченца месо, различно нещо, луканка, суджук нарязан, кой каквото предпочита, кой както желая, може спанак, попарен да се сложи. Всичко е по желание на клиента, според вкусовите на всеки един. Слагаме кашкавалчето отгоре. Изчакваме малко вече да се позапече, да се постегне малко яйцето. Набавяме огън също, за да не пригорим много питката. След което внимателно повдигаме един край и го заклюпваме. И така запечатваме. Аз лично не знам, още не съм заглавил как е тази закуска. Заглавят има тази закуска. Тук можем отново да намажем, за да омекоти самия рап. Да постегне малко. Лекичко притискаме краищата му. Виждате, че може да изплюи малко от материала, но това не е фатално. Това е по-силно, че запечатваме ъглите. Вътре остава целият той вкус. Сол в случая не слагам, понеже този кашкавал е достатъчно солен. Няма нужда, който желая, може да сложи черен пипер, може да сложи червен пипер като подправка, чубричка. Кой каквото желая, кой както иска. След което обръщаме с замах нещата, поставяме ги тук, вземаме отново, донамазваме с краве масълце, което казахме по-умекотява самия рап и прави вкуса по-обогатен. Задържим още съвсем мъничко и тук съм приготвил един по-рано, за да може да ви го покажа, като поистине малко. Ето. Това е вътре, което е. И става доста вкусно. Ако има нужда, може да го обърнем още един път. Но аз смятам, че няма много нужда, тъй като температурата е достатъчно и всичко вътре е готово. Изваждаме го с финес и сме готови за следващия рап. Пожелавам ви бон апети, приятна неделна закуска, до чуване и до виждане и до нови срещи.